Здравейте! В този епизод от Минутката на психолога ще поговорим за емпатията. На въпроса какво е емпатия, всеки би могъл, според собственото си разбиране, да даде някакво определение за емпатия. В психологията има различни дефиниции за този емоционален феномен. Днес ще ви дам някой от тях. Но първо, нека разберем откъде произлиза терминът емпатия. Той произлиза от гръцката дума емпатия, което означава физически афект, чувство, което пък от своя страна произлиза от две думи. Ен, което означава в или на, и патос, което пък означава силно и дълбоко чувство, близко до страданието. Терминът за пръв път се появява в английският речник през 1912 година, а в психологията е въведен от английския психолог Едуард Титченър. Емпатията, както казах, има различни дефиниции. Тя обхваща много широк обхват от преживявания и поведения, започва от това да ни е грижа за другите, да изпитваме желание да им помагаме, минава през да преживяваме емоциите, които съвпадат с емоциите на друг човек, да осъзнаваме и разбираме какво другия човек си мисли и стига до състояние, в което се случва размиване на границите между себе си и другият. Най-ранното определение на емпатията като явление в поведението на терапевта принадлежи на Зигмунд Фройд, който казва: ние отчитаме психичното състояние на пациента, като поставяме себе си в това състояние и се стараем да го разберем, сравнявайки го със своето собствено. Но това определение не се отнася само за терапевта. То се отнася за всеки един човек, който проявява емпатия или който се опитва да разбере, да насърчи страдащия. Именно емпатията е онзи емоционален феномен, онази способност, която ни позволява да разберем онова, което преживява другият. Даймънд казва: емпатията е въображаемо поставяне на човека в мислите, чувствата и действията на другия и структуриране на света по образец на този друг. А Даниел Голман, всички сте чели или чували за него, авторът на емоционалната интелигентност и на книгата Социалната интелигентност, казва нещо изключително важно. И то е следното: способността за емпатично преживяване на чувствата и емоциите на другия е пряко свързана с способността за преживяване на собствените чувства, както и за тяхното идентифициране. Чухте ли добре последното изречение? Моля, ако не сте, изслушайте го още веднъж. То е изключително важно. Ако човек не може да разпознае собствените си чувства и оттам да назове и разпознае нуждите си, които стоят зад чувствата, как би могъл да разпознае и емпатийно преживее чувствата и преживяванията на този, на когото се опитва да помогне? Сега се сещам за австрийския поет Райнер Мария Рилке, който казва следното: не се заблуждавай, че щом някой се опитва да те утеши, той живее безметежно сред простите и нежни думи, които понякога ти помагат. В живота му има много трудности и тъга, далеч надхвърлящи твоите. Как иначе би намерил подобни думи? Или с една дума, ако човек не е преживял определени чувства, ще му е доста трудно да разбере, да разпознае чувствата на другия.
можем да заключим, че човек, който има богат емоционален опит, който е преживял както негативни, така и положителни емоции, ще притежава много по-големи емпатични способности за разбиране чувствата и преживяванията на другите. Кога се появява емпатията? Разбира се, емпатийно отношение може да се развива още от ранна детска възраст, но най-важното е, когато личността престане да се вглежда единствено и само в себе си, или казано на езика на психологията, децентрира своя аз и отправи своята насоченост към вътрешния свят на другия, когато в определена ситуация прояви разбиране и заедно с това разбиране окаже и помощ и осъзнае действията на личността, на която помага, тогава се изгражда най-доброто емпатийно общуване, защото човекът е съпреживял чувствата, емоциите и преживяванията на страдащия. Какво се е случило? Извършва се заедност, съвместност на човекът, който помага, с човекът, който се нуждае от помощ. Нещо важно искам тук да отбележа. Когато говорих за насоченост към вътрешния свят на другия, това навлизане в неговия вътрешен свят трябва да се извършва открито, без грам осъждане. Само когато се получи това пространство на откритост, страдащият ще разкрие себе си свободно, без да се страхува, без да се притеснява, без да използва защитни механизми, че ще бъде наранен, защото се е създало пространство на доверие, сигурност, разбиране, което е базов фундамент за комуникация, за споделяне. Тъй като съм привърженик точно на това поведение, което описах току-що, много харесвам и ще споделя с вас цитат на Карл Роджерс, създателят на клиент-центрираната психотерапия, който гласи: когато усетя, че ме приемаш напълно, тогава и само тогава мога да ти покажа най-нежното си аз, най-крехкото си аз, най-любовното си аз и най-вече само тогава мога да ти покажа най-уязвимото си аз. И ще завърша този епизод с една мисъл отново на Карл Роджерс, който освен създател на клиент-центрираната психотерапия, както казах, е допринесъл и за появата на ненасилствената комуникация. Но за ненасилствена комуникация ще говоря в някой друг епизод. Той казва, че емпатията е деликатно пребиваване в друг живот, без оценяване и без осъждане. Уникално казано, нали? Да бъде човек приет такъв какъвто е базова потребност на личността и всеки се нуждае от това, да бъде валидиран, да бъде одобрен от общността, към която принадлежи. Точно такъв какъвто е. А това да принадлежи пък е първата базова потребност на човек. Втората е да бъде валидиран. Ако искаме да бъдем емпатийни, е добре наистина да приемаме човекът такъв какъвто е, без оценка, без осъждане, без критикуване. Да навлезем в неговия свят без да рушим, без да разграждаме, а да градим, да създаваме, да сътворяваме. Това беше всичко в този епизод. В следващ ще продължа за видовете емпатия и емоционални реакции, а това са емпатия, симпатия и дистрес. Благодаря, че бяхте с мен, Пепа Пенева, и с минутката на психолога. Бъдете здрави, бъдете емпатийни и до скоро!